Библията ни разказва много интересна история за човек на име Закхей. В Лука, глава 19. За мен тази история е такава, която показва силен глад и високо ниво на решителност и желание за Исус Христос. Лука, 19 глава, от 1 до 10 стих, гласи: След това Исус влезе в Ерихон и минаваше през града. И ето един човек на име Закхей, който беше началник на бирниците и богат. Искаше да види кой е Исус и не можеше поради народа, защото беше малък на ръст. И завтече се напред и се покачи на една черница, за да го види, понеже през оня път щеше да мине. Исус, като дойде на това място, погледа нагоре и му рече: Закхей, слез скоро, защото днес трябва да престоя у дома ти. И той побърза да слезе и прие го с радост. И като видяха това, всички роптаяха, казвайки: Пригрешен човек влезе да преседи. А Закхей стана и рече на Господа: Господи, ето, от сега давам половината от имота си на сиромасите. И ако някак съм ограбил някого, връщам му четвъртократно. А Исус му рече: Днес стана спасение на този дом, защото и този е Аврамов син, понеже човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Има важни поуки, които трябва да вземем от тази история. Първата е, че Закхей беше началник на бирниците. Думата бирник означава длъжностно лице, което събира данъци и такси. В тези дни бирниците бяха силно нехаресвани от населението. Те бяха смятани за грешници. Сега, аз вярвам, че Закхей знаеше, че неговото присъствие в и сред тълпата, следваща Исус, няма да бъде посрещнато топло. Той знаеше, че хората може и да не го приемат добре, заради това кой е той и неговата професия. Но това не го спря. Не го интересуваше кой го харесва и кой не. Всичко, което той искаше, беше Исус. Всички други бяха без значение за него. Второ, Библията ни казва, че Закхей е бил човек с нисък кръст. Той е искал да види Исус, но той знаеше, че има физически ограничения. Физически Закхей беше в затруднение. Библията казва, че беше малък на ръст, така че това означава, че ако трябваше да стои с тълпата, нямаше да може да види Исус. Библията ни казва, че той се покатери на една черница, само за да може да види Исус. Поуката тук е следната. Никога не позволявайте на вашите ограничения да ви ограничат да търсите Бог. Никога не позволявайте на никакви физически недостатъци, които имате, или на някакви физически ограничения, които имате, да ви спрат да търсите Исус Христос. Бъдете драстични в търсенето на Исус Христос. Библията казва, че Закхей е бил богат бирник. Той не остана в тълпата, но беше готов да се покатери на дърво. Разбирате ли наистина това? Богат бирник, човек, който беше заможен и имаше властна позиция, беше толкова гладен да види Исус, че беше готов да се качи на дърво, без да се интересува кой ще го види. Той не се трогваше от мнението и какво ще говорят другите. Той просто искаше Исус. Въпросът ми е: вие имате ли същият глад да видите Исус? Решени ли сте да търсите Исус с цялото си сърце
с цялата си душа, с целият си разум и с цялата си сила. Ако да търсиш Бог, означава да се заключиш в молитвената си стаичка, докато Господ не те докосне, ще го направиш ли? Ако търсенето на Бог изисква от вас да постите и да се молите, ще направите ли каквото е необходимо? Никой на този свят не е толкова силен, че да не е изпитвал съмнение в даден период. Без значение кой си или колко си добър в занаята си, сигурен съм, че в някакъв момент си се съмнявал. Имал си съмнение дали си в правилната компания, с правилните приятели. Съмнявал си се дали си учил достатъчно за този изпит. Може би и в някакъв момент си се съмнявал дали ще изкараш нощта. И дори като християни не сме свободни от чувството на съмнение. Съмнението ще атакува дори и нас като вярващи и ще трябва да изберем дали наистина да се доверим на Бог, за който казваме, че се доверяваме. Сега, що се отнася до връзката ви с Бог? Съмнението е липса на вяра. И също така, вярата е липса на съмнение. И аз вярвам, че основата на спасението е вярата. Вярата за мен е липсата на страх, липсата на съмнение. И това не означава, че няма да почувствате тази емоция. Не. Може да я почувствате, но вярата трябва да надделява. Вярата трябва да надделява над това чувство. Сега, нека се опитам да ви обясня защо съмнението е толкова опасно. Съмняващият се човек не може да има вяра. И когато нямате вяра, Евреи 11 глава 6 стих казва: а без вяра не е възможно да се угоди Богу, защото който дохожда при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тия, които го търсят. Съмняващият се човек не угажда на Бог. Съмнението е знак за липса на знание за това кой е Бог. Съмнението е враг на вярата. И така, как се справяте с този въпрос за съмнението? Добре, светии, нека ви кажа, че точно това е моментът, когато Божието Слово трябва да влезе. Нашата вяра трябва да бъде изградена върху Божието Слово. Матей, 7 глава, стихове от 24 до 27 казва: и тъй, всеки, който чуе тия мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на канара. И заваля дъждът, придойдоха реките, духнаха ветровете и устремиха се върху тая къща. Но тя не падна, защото бе основана на канара. И всеки, който чуе тези мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на неразумен човек, който построи къщата си на пясък. И заваля дъждът, придойдоха реките и духнаха ветровете и устремиха се върху тая къща. И тя падна, и падането й бе голямо. Ако изградиш живота си на думите на Исус Христос, къщата ти няма да падне. Твоята вяра няма да се провали. Ако изградите вярата си на Исус Христос, Той е вашата канара. И когато завали дъждът, и когато придойдат реките, когато духнат ветровете, вие няма да паднете, защото вашата основа е канарата Исус Христос.